Използвай този затаен трик, за да се почувстваш по-уверен пред хората. Много хора се притесняват от публични изяви, защото ги е страх. Страх ги е да не се изложат, страх ги е да не получат паник атака. Всички ще ги забележат и ще ги сочат с пръст, че са се изложили. Но истината е, че другите хора дори няма да забележат, че получаваш паник атака. Ето как да се справиш. Първо, фокусирай се върху това, което можеш да контролираш. И това е как дишаш. Второ, ако усетиш напрежение, използвай техниката брой до 5. Назови 5 неща, които виждаш, 4 неща, които чуваш, 3 неща, които можеш да докоснеш, 2 неща, които можеш да помиришеш и едно нещо, което можеш да вкусиш. Това ще държи в настоящия момент. Трето, предварително си подготви кратки фрази, с които да се програмираш. Като например, аз съм спокоен, мога да се справя, успявам, уверен съм. Тези думи ще те подкрепят и ще създадат една подсъзнателна увереност в теб, че можеш да се справиш. Запомни, хората едва ли се интересуват от теб и едва ли ще забележат, че получаваш паник атака. В крайна сметка една паник атака не може да те победи. Ти си по-силен от нея. Ако имаш паник атаки, последвай ме за още видеа.